Брой на камерочката, секунд. И ние ќе дадем на по-васна, се скерат. И ние ќе дадем, ай. Ай. Аре. Да го би ме заметна и ми извърне. А? Какво падната? Е, уканам погодих. Ти ли без клад? Не, ама страшно. Нема кой да направи, а? Не тека е от тия там, от той доле, грешно обрана. Да. А чек са пониква, дека ке дое, по той рице оди за поник. Е, я ги тия горе, да. Тя по той рице оди, те? Не, ние на паланка беме горе. Горе, Васе. Е, горе, Рито, доле. От карулата дека чидеме, там се спадали.